Ще ги съчетаем и това може би това ще го направим за това. Тук е на кантара, може да вземе една машинка, като не може, като на хората са почне. Да чакам още стока да съм поръчал, защото това е нищожна част от... Да не падна поша. Не бе, отиди такова, запалка да се взима, запалка, забрай. Няма запалка. Да. Що, какво стана? Нека да почва да... Това са запалки. Запалка, ама и няма, свърши. Ма тя отиди да си купи. Ако такова да почва, тя ще дойде. Откажеш ти вие? Няма смисъл да е такова. Тя идва. Къде продават такива? Навсякъде продават. На този магазин за части. За части не е. Дянка има тук, да не е магазин за запалки. Това за нас ли си тия Дянка? Но тук ще ги духне да го спреме ако такова. Аре бе, само тебе чакаме. Не можа след малко да вземеш тази запалка. Ходиш да фърла. Аз знам, ама запалки и такова и... Сега ти ще запалиш. Чакай малко. Кога ще палим, Диане? Кажи кога. Кога ще палим? Да, добре. Вие ще кажете. Палете ги. Айде паля. Започваме. Ох, какво трепераме, да. Да. Благословен Бог наш всегда и пришло во веки веков. Амин. Бог Господь яви се нам, благословен гради во име Господне, ние грешните и смирените особено сега да се притечем към Богородица и да паднем пред нея в покаяние и от дълбочината на душата си да извикаме: Владичице, смири се над нас и ни помогни, защото загиваме от множество грехове. Не връщай празни Твоите ръби, защото Тебе заедничка надежда имаме. Богородице, ние недостойните няма да мокнем да говорим за Твоите сили, защото ако Ти не би предстоявало да се молиш за нас, кой би ни избавил от толкова беди, кой ли би ни запазил до сега свободни. Владичице, ние няма да отстъпим от Тебе, защото Ти винаги спасяваш Твоите ръби от всякакви злини. На Господа да се помолим: Господи помилуй, защото си свят Боже наш и на Тебе слава въздаваме на Отца и Сина и Святия Дух, сега и винаги и во веки веков. Амин. Мине настава време се посвещава и още е правени наш дед судия, но врати си души в покаяние, яко блудница живущи се слезами. Господи помилуй нас. Дева родила си неизкусобрашна, и Дева пребила си Мати безнебесна, и Богородице Марие, Христа Бога нашего моли спасти ся нам. Пресветая Богородице, Дево, рук наших дела изправи и прощение прегрешений наших, и спроси гнегда пети нам ангельское пение. Святи Боже, святи крепки, святи безсмертни, помилуй нас. Премъдрост благоговейно да изслушаме Светото Евангелие, мир на всички. Ще се чете и Светото Евангелие от Свети Евангелист Йоанн. Да внимаваме. В онова време възлезе Исус в Иерусалим. В Иерусалим при общи порти се намира капалня, по-еврейски наричана Витезда, която има 5 притвора. В тях лежеше голямо множество болни, слепи, хроми и съднали, които чакаха да се раздвижи водата. Защото ангел Господен от време на време слизаше в капалнята и раздвижваше водата. И който пръв влизаше след раздвижването на водата, оздравяваше от каквато болест и да бе налегнат. Слава Тебе, Господи, слава Тебе! Смир на Господа да се помолим: Господи помилуй, за мира свиши, за спасението на нашите души на Господа да се помолим: Господи помилуй. За мира по целия свят, за благосъстоянието на светите Божии църкви, единението им на Господа да се помолим: Господи помилуй. За пресвещение наш митрополит Николай, за честното свещенство, дяконството Христа, за всички църковнослужители и народа на Господа да се помолим: Господи помилуй. За да се освети тази вода, чрез силата, действието и слизането на Светия Дух на Господа да се помолим: Господи помилуй. За да слезе върху тази вода чувственото действие на Свръхестествената Троица,
На Господа да си помолим, Господи помилуй, за да бъде тази вода лечителна за душите и телата и прогонваща всяка съпротивителна сила. На Господа да си помолим, Господи помилуй, за да ни направи Господ Бог синове и наследници на своето царство. Чрез причащаването и поръсването с тази вода на Господа да си помолим, Господи помилуй, като спомним всички свети и Пресветата, пречиста, преблагословенна, славна наша Владичица Богородица и Преснодева Мария, нека сами себе си един други и целия наш живот на Христа Бога да отдадем Тебе, Господи, защото на Тебе подобава всяка слава, чест и поклонение с безначалния Твой Отец и с пресветия благ и животворящ Твой Дух, сега и винаги и во веки веков. Амин. На Господа да си помолим, Господи помилуй. Боже великославни, който правиш безброй чудеса, дойди сега, владико, при любите си, които Ти се молят. И преди светия Твой Дух да освети тази вода и дай на приемащите я Твои раби Диана, Мария, Ваня и Януш, примахване на страданията, прошка на греховете, изцеление от болки, освобождаване от всяко зло, а те също затвърждаване, освещаване на този благоволил да се кръстиш в Йордан и да осветиш водата на коня ухото си. Чуй ни и благослови всички нас, които чрез прекланянието на своята шия знаменуваме нашата рабска покорност. Удостоен, че с причащаването с тази вода да се изпълним с Твоето освещение и да бъде то за нас за здраве на душата и тялото. Защото Ти си нашето освещение и на Тебе въздаваме слава, благодарение и поклонение с безначалния Твой Отец и с пресветия благ и животворящ Твой Дух, сега и винаги и во веки веков. Амин. На Господа да си помолим, Господи помилуй. Още се молим да изпрати Господ Бог своето благословение и на тази работилница, и на своите раби Диан, Мария, Ваня, Януш, и на уния, които ще работят в Него благочестиво, и да им проводи своя ангел милостив, предпазващ и запазващ ги от всяко зло и наставляващ ги към проявление на всяка добродетел, и да изпълняват светите Христови заповеди, и да се запазят от глад, пагуба, земетръс, потоп, огън, меч и нашествие на другородци, и от всяка смъртоносна рана, да им дарува здраве, да ги огради с дългодействие във всичко плодородие. Всички да кажем, Господи помилуй. Още се молим за всички брати и за всички християни. Чуй ни, Боже Спасител, на наше упование, на всички живущи по цяла земя и на ония, които са далеч в море. И милостив, владико, бъди владико за нашите грехове и ни помилувай, защото си милостив и човеколюбец Бог, и на Тебе слава въздаваме, на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги и във веки веков. Амин. На Господа да си помолим, Господи помилуй. Господи Исусе Христе, Боже наш, който си благословил да влезеш под покрива на Захия и си станал спасение за него и за целия му дом, сам Ти и сега пази невредими от всяко зло тези, които са пожелали да работят тук и които чрез нас недостойните Ти принасят молитви и просби. Благослови тях и тази работилница, опазвай винаги живота им от зломисли и им давай в изобилие чрез Твоето благословение всички Твои добрини за полза, защото на Тебе подобава всяка слава, чест и поклонение с безначалния Твой Отец и с пресветия благ и животворящ Твой Дух, сега и винаги и във веки веков. Амин. Мир на всички, преклонете главите си пред Господа, Тебе, Господи. Владико, Господи Боже наш, който живееш във висините и наглеждаш смирените, който си благословил дома на Лавана при влизането на Якова, дома на Пентефрия при влизането на Йосифа и дома на Аведара при внасянето на Кивота. А в дните, когато дойде в път Христос, нашия Бог, си дарува спасение на Захиевия дом, сам благослови и тази работилница, ония, които ще живеят, които ще работят в нея, огради с Твоя страх и ги запази невредими от съпротивните сили и им изпрати Твоето благословение от висотата на жилището си. Благослови и умножи всички блага в тази работилница, защото в Твоя власт да ни милваш, спасяваш, Боже наш. И на Тебе въздаваме славата на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги и във веки веков. Амин. Спаси, Господи, люди Твоя и благослови достояние Твое. Поведи православному българскому народу, на съпротивния даруя и Твое сохраняя крестом Твоим жителство. Спаси, Господи, люди Твоя и благослови достояние Твое. Поведи православному българскому народу, на съпротивния даруя и Твое сохраняя крестом Твоим жителство.
присъстваме и свети Отец нашия Господи Исусе Христе Боже наш, помилуй нас. Амин. Амин. Живи и здрав да си и успех в начинанието. Тази вода може да си я прецедите в една бутилка, тя си е светена вода и да си имате, да. Живи и здрави да сте. Да, Аз ще тук ще ги